вечер. Добър вечер. Аз съм вашата леля. Добър вечер. Ко стана, бе? Голяма статия. Чеченеца и онекъв беше. Кукът. Какви са тия гаври с фади тия, бе? Как мога да правят такива работи тия? Имат ли някакъв гръл? Искат да ме надминават мене. Надминават я, ама Господ наказва. Мен никой не мога да ме надмини. Няма такъв. Кажете сега, какво става? Аз гледах, ама малко така одея погледах. Какво са го карали там, млади те, да лази като куче в мола, в Пловдив ли? Какво са го карали? Сега ако могат да им турат кура, майко мила, оня травестит, като каже, че се заплашвали и не знам какво, ял да виж какво става. Абе, те са правят такива работи, ама баш пък такива не са правят. Той детето само искало да ходи като куче. Искало моя кур детето. А? Какво добре? Какво? Да знаете, няма да се размине, казвам ви го. Това, дето толкова медии, толкова големи началници са намесили и големи хора, това е подигравка с това дете. Как може с това болно дете да се подиграва така? Те вместо да се снимат с него, айде аз да направя така, не? Айде аз да направя с някой дете така. Ще направя, ама трябва да имаш тука. Това ще им струва скъпо, да знаете, ще има съд и ако ги опандизат и ще видиш какво става, майко мило. Що не ма накарат мене да им ходя така и да им лая като куче? Мене що не ма накарат така, аз да им лая там на тия двамата. Си е чуло видяло. Гаранция ще има за това. Това е подигравка с това дете, това дете е болно, как може такива работи? Те са правят такива работи, ама баш пък така не са правят. Да го накараш ти с каишка, он е травестит, да го кара като каишка и да ходи да му носи кофичките и да... И аз гледах видеото, това е подигравка, честно ви казвам. Това е жива подигравка за българския народ. Оня травестит, като каже, че се е накарали и я заплашват и да ищо остава тогава. Ма и тя ще отнесе кура. Вие да не мисли, че само ели кой си. А, и тя. И тя е вътре. И снимка джията и той ще еде кура, който ги е снимал. Това е жива подигравка и да огледа комедиите, майко мило. Е?
мъжки крака. Кой? Я ж застегна мускула. Аз нямам мускула. Аз имам малко. Он е Динко от Ямбол, как ти са кефи ся? Трябва да взема да му звънна на Динко, да го питам. Той 100% е научил. Ако беше там, ще изли ги бахте и двамата. Не е хубаво така, с болни деца. Просто Господ много лошо наказва за болни деца. Не. Някои хора от играчка си правят плачка, ама така е, някога така се получава, като не знаеш какво правиш. Нещо като се прави са мисли, обаче хората ни го мислят, те гледат да са в ТикТока номер едно, в ТикТока, ама... После какво става? И бащата гледат на това дете. 100%. И какво правим? Подигравка с детето. Че е боля. Ама как да стане тара? Всеки си носи кръста. Всеки си носи кръста, ама това е негово. Може да се оттърват момчета, ама много ма съмнявам. 90% няма оттърване. Лоша работа. Да го води с каишката в мола и да го кара да фърля чаши и да ги дава на... И на чеченеца и он е пак да ги фърля, да се подиграва. Ако е мое дете да ни дава Господ, ще ги накарам прави да клекнали да пикат. Те за мене викаха, че децата ми давали по 5-10, трябва да се снимат с мене, ама... Май не им стана номера, не можаха да оцелят точно момента. Ще взема аз на деца пари, знаеш кога? Само чакам статия от Динко от Ямбол, Динко Валев. Той да видите какво ще напише. Сигурен съм на 100%. Да им се размине Ники, ама малко е под съмнение. Всичко се е дигнало на крак. Всичко се е дигнало на крак. Разминаване. Дано. Аз нямам против това, ама това е подигравка, с това и тия няма как. Това е направо.
все едно твоя син да го вземе някакъв е така и да го накара е там да ходи. Ти какво ще направиш? А? Ще му резнеш зелката, да? Аз знам. Няма да се разбира. Те големи хора вече са го качили и по фейса, и по мрежите, и по абсолютно всякъде. Няма каква е подигравка с това дете. И те хората ще искат да ги осъдят. Е, не виждаш ли хората какви работи пишат вътре в статията? Няма един дето да ги защитава. Един няма. Няма как се. И приятели, и каквито и да са, това е подигравка, са не е хубаво. Дало да им се размине, ама 90% не. Това болно дете, ти да го караш да лайка кучи и да се подиграва с него. Той детето било искало. Той детето искало, ама утре. Както и да е да си го правят, всеки си има. Всеки си има глава на раменете. Кой каквото си го направи, никой не може да го направи. Никой, само той може да си го направи. Ние ги познавам и двамата на живо, само чувам така, гледам ги. Ама това са детски истории, това не е хубаво така, това Господ ще ги накаже много лошо. Ти се подиграва с болно дете, няма как да... Мене като ме видите да се подигравам с такива деца, сега с Печо полицая, ама той не е дете, Печо полицая, той е семен. Аз го изгоних, той пак ме търси. Те малко така чечереца, не го познавам момчето, пък и не ми трябва, нали? Аз не искам някой да е по-известен от мен. И затова си мълча. Ма той няма и как да е по-известен от мен, нали? Те само са правят, иначе. Всеки си отговаря. Добър вечер, Стефане. Стефане, покажи къде е сканията или там дет си пазач не пърси. Ей, Стефче ще ме лъжи. А? Трябва да понесе наказанието. Не знам. Аз нямам против на момчета, ни не познавам. Обаче няма да им се разбира. Това трябва да си сигурно. Майката и таткото няма да ги оставят. Другите могат да ги оставят, ама майката и бащата, ако са гледали, няма как. Ще си искат правата. Да видя аз моето дете и ми лази там някъде на някакъв килим да му се подиграват. Знаеш кога? Ще ги накарам да пикат клекнали. Клекнали ще ми пикат. Взеха лоши работи да стават, ей хора! Видяхте ли она момиче, младо момиче на 30 и колко години, дето го удари оне нейния ебач с тръбата и го отрепа и дадаха доживотен затвор. Представете ли си?
Хем он е може да е виновен, на нея дадаха до животен затвор. Как си мислите ви та работа? Работите отиват много на лошо, да знаете. Казвам ви. Трябва да има такива работи да се окрути България, иначе не. До животен затвор, смъртна присъда и се оправя работа. Он е утре, като види, че има смъртна присъда, другия път ще се замисли дали ще прави така. Дали ще смърка, дали ще кара пиян. Като знае, че ще го вкарат и ще умре там, като кучи цял живот. Трябва да има такива работи. Смъртна присъда и такива работи до животен затвор. Дай му там. Да се стои вътре и там да се израсне и да се остаря и готово. И няма да има такива работи. А? Съпърдосал го с травата в главата и го отрепал. Ще го отрепи, как не мога да е бе. Аз карет да бръкна, пари бол, гледай. Карет да бръкна, в якето, в газа си да бръкна, карето и да бръкна, гледай. Пари да искаш. Смейте, ама това не е за смях работа и не е хубаво да се подиграваш на тези деца. Аз си ги харча със здраве, където да ида всяка седмица, отивам 300-400 лева, минимум оставям. Ядене, пиене, хотели, кеф ми е, дискотеки, каквото ми е кеф, ям и си пия. Хич не ма боли кура, че днеска ще похарча 500 лева. И аз веднага ги ем на другия ден. Угаждам си, какво да правим. Никога няма да ме видите да вържа едно дете с каишка и да го разкарват и аз да снимам и да си. А няма как да стане при мен. Или такива простоти. А? Кои са дебели? Кой е дебел? Таня, кой е дебел? Много бях палан, вярно. Такъв откачалник от мене, аз от едно време съм си такъв. Аз съм се качвал на щъркела на гнездото, ей. Кой се е качвал на щъркела в гнездото вътре? Направо извадих щъркелите от мъзне. Обикалят, искат да ме калфат майката и тато. Охо, ама ти какво знаеш за мен? Ти нищо не знаеш. Между ям аз. Ти
гнездото съм се качил и гледам двете щъркелчета вътре и майката и таткото кръжат, искат да ма дед съм до щъркелите. За малко да ги взема и двете вкъщи. А, бе, такъв глуп човек, като мен е го има. Дъската яко би глоб. Ако имаше къде да се хвана, защото се държи за дереке с двете ръце, от един токач и от един бай ангел му взимах тия работи, дед се качва по дерека. Едни таки гумени, нали знаеш как се фаща и се отива горе. И не мога да се държа с едната ръка да взема щъркелите. Да, да, знам, че съм добре, Калинчин. Трябва да си взема един щъркел за вкъщи. Той и аз съм донесен от щъркел. Вие какво мислите, че майка ми ма раждала? Мене ма донесе щъркел, ама бая пъти ма изтърва, докато ма донесе. Днеска, нали ви казах, един наебал някаква там и ги е изнасилил. И отиват вече на съд. Съдията е рекал, кажи сега кога ти беше най-тежко при изнасилването. Еми вика, най-тежко ми беше, като ми го намлади по-голям кур. И вика, и като ми дигна краката и от галошите ми панна, вика, пепел в очите, вика, тогава беше най-лошо. О, Боже ми, Господи. Най-лошо и било тогава. Най-тежко и било тогава. От галош ти е паднал. Не знам кой който иска да го наказва. Интересува. Кой кот се е надрубил, на кой това да се сърва? Кът се отърват, се отърват. Кът ще ги ебат, ще ги ебат. Тя мама да се ебал. Чакай да видя дали ми са пристигнали попските дрехи оригиналните. Чакаме и шапката. Тогава ще освещавам всички. Ще направим водосвет.
да се оправят хората, бе. Сега аз качи ли, аз съм ги накарал да правят така. Но какво ти е писано, той се случи, като ние се отърват, какво да правим сега? Аз искам да кажа, че не е редно да се прави така. Това е подигравка с това дете. Друго не искам да кажа. Като се отърват, се отърват. Другия път ще знае. Ето вика Марко Вълев. Марко Вълев, знаеш кой ми вика? Един му викал от Пазарджик, ама такъв натотуира много татуировки. Те, аз не знам какво колко се татуират да плашат карагашките. Викал на Марко. Вика, ти ли си вика Марко Вълев? Той викал, да, вика, що? Я излез вънка, вика, да те видя, вика, колко си добър. Той му викал, бе, ти нещо да не се объркал, бе, човек с мен. А? На мен трябва да вика чеченец. Това, ако го чуи Кадиров, направо ще го изпрати бригада. И... Он е му викал, ти знаеш ли, вика, че аз от Лежанка дигам 200. Марко, като го гледал и като му изшил това им рука и направо он е се чуди на къде да бяга. Само това им рука го опънал и после искал да му става приятел. Абе ти, тия хора познават ли хората? Аз направо викал му дигам 200 от Лежанка. Марко, като го изрязал това им рука и не могат да го найдат. Иначе татуира. Ама тия татуира няма. Повечето туалетна, гумновози, такива деца татуират, той не може да му вземеш кръв, ако рече да става кръводарител, няма да му вземат кръв. И аз не знам какво толкова се шарят, да се мажат, дечи и мясат географски карти. И какво? Ще плашат гаригите, ще плашат. Е? Гаригите ще плашат. И аз нямам една татуировка. Ето тук имам една буквичка Г. Обаче той става и кукичка за риба. Не. За кога? Ще да се пише на кура такси и да воза клиентите безплатно. Те ги било срам. Е, видата е срам. Ще е да изкара 50 лева, сега ми фани кура. Срам го било. Ти няма да го държиш. Тя ще го държа, ти ще пише с молео. Ще пише такси на английски с шетер. Да вози гостите безплатно. Не мога да ги разбера тия татуировки, какво толкова са шарят. И тук ги гледам като някакви маймуни. Какво толкова са шарите, това е жива отрова, бе. Те си мислят, че това е много хубаво. Това е жива отрова, това мастило ти влиза вътре в кожата. Абе, той дай малко и ява. Ама да е целия, тогава вече. Дани Райчев, добър вече. Очаквах скоро да стане някаква такава работа, ама не баш такова.
Викам, той скоро ще се чуе нещо така и хоп, ай. Някои хора искат да ми ядат хляба, да става по-известни. Няма как да станете, че да, мой. Няма как да станете като мене, ми. Абсолютно никой не може да е като мене. Не да си правя реклама. Абсолютно никой не може да бъде като мене. Вие може да сте само мои фотокопии. Абсолютно всеки, който иска да стане. Супер! Супер съм. Пътувам. Бързам. В Унгария има 10 часа забрана. Трябва да я мина. Трябва да я мина и вече после ма боли кура. Днеска трябваше да ме гледате на Дани Маква база, но ма тия бокуци още 22 дена ми дава, а? Обаче и те не знаят, ама сякът са прибера свещо от 6 лева в гробищата, на пясъка ще я сложа при умрелите и дало да пукнат дано при тия бокуци. Аз ще им ема майка нас. 6 лева ще рискувам за тия бокуци и ще им направя видеоклип да го гледат те. Тия бокуци да го гледат аз колко съм долен. Ма те нека да не умрат. Директно искам да умират, не да са болни. Директно! Трак! Край! Лягай и умирай! Майка ви е вали бокуци. Ще ми се правите администратори на моя курс. Вашата майка ви е вали. Да лишават хората да не могат да ме гледат. Те не мислят ли, че хората ги калват за мен? Само хората да ме търсят. И сега да ви отворя месенджера и да ви копирам. Бандани нямата, не е интересно. Бандани, мандани, не знам какво. Надуха ми глава. И аз каква вина имам, че ще ме блокирам? Какво се мъча, но те не могат да спят без мен. Тук има жени, които ако не ме видят днеска, и няма да заспи. Да, има такива жени. И одят на мъжа си путка няма да даде, ако не ме видят. Защото като ме видят, им тръгва, не? Дяна им тръгва така. Едва ма намерили. Ава, майди, бе, аз съм като надърта баба Менци само. Тука съм, не? Хората не могат да спът, бе. Една ромка ми вика, бати Дани, вика, добре, че си ти. С мъжа ми, откъдто да гледаме тебе и да гледаме телевизия и турски сериали, плащаме по 29 лева ток. А, съседите ви къде да гледат? Разбира се. 29 лева ток. Да ти пратя ли вика бележката, припадаме. Много ясно. Що не ми казвате да си слагам колана? България ми казвате, ама тук що не ми кажете да си сложа колана? Това да си сложа, ова да си сложа. България иначе ми ги казвате тия работа. Фанти за курак.
знаете ли колко мои приятели от пътна полиция и полицай ма гледат? Знаете ли колко хора? Сега може да няма много, ама има тук мая. Ни кола слагам, ни нищо. Ебал съм го мамата и кола. Това колана е лоша работа, да знаете. Това, който го е измислил, колана, не дай Боже, ако стане катастрофа и се заключваш. И ако дойде влак на някакъв прелест и не може да се отключиш и умираш с колана вътре. Те малко са прости тия хора. Той колана е хубав, ама той дай се случва и колан да имаш, пак ще умираш. Така че то колан по-хубаво е така да измислят нещо така по-интересно. Да няма такива колани, колани на майка и пък. И Коста на тук пак такава фортуна ли има, мама видео и бокуците им дева. Нека да стане катастрофа, по той нека да се отопчиш. Се отопчиш на моя кур. Като се заклещи то колани, няма с кого да го отрежиш и умираш там. Я знам, че си полицай. Той не е само един полицай. Те тук са много полицаи. И от Асеновград има, и от Пловдив има, и от София има. И от... От къде ли няма? От Пазарджик има тук пълно с полицаи. Всички те ме гледат. От знаят, че те са мои фенове. И аз винаги ги благославям. Даже постоянно ми казват, ма Дани, там има камера, там има... И ще ми казват, разбира се. Как няма да ми казват? Няма да казват, ама. А? Нека, нека. Той Петю и той е полицай, он е Петю полицай. Ама он е малко кинделик има в главата. Калеко му губил е бал, то губил е бал. Па их си разказва. Ако го научи полицейската гилдия, къв педър. Като он е дъртия педарас, отишъл и по интернет, що той беден педарас, той няма една стотинка в джоба, отпратил в Пловдив, в Несебоб, там в това, пратил, там имам една снимка, дето съм с полицейските дрехи. Да горе аз да се обяснявам там, като някакъв педарас, Кирил Янакиев. Да ева, мама ти и педарасът ти умрял, да ева. Ти мислиш, че е, ние не знаем кой е. Абе, ей, тартак. Абе, ще ти направя погребение на тебе, вей. И Васил Иванов, двамата педараси, тръгнали на мен да ми правят. Е, нали аз гледам там, кой го е писал? А? Майка ми да ева в гроба да ева и бокуците ми да ева. Бил съм се подигравал с полицаите. Напротив, аз на полицаите им помагам. А не да им се подигравам. Някой като ме види да се подигравам на полицай. Нещо, ако някакъв ми напише някакъв акт, веднага заминавам за църквата. Честно ли го казвам. Отивам в църквата, какво ще остава с него? Те знаят много добре. Ама те няма, те като ме видят. Всеки си има собствено такова. Ще ли да го изгонят? Ма какво ще изгонят? Страх го било от шефа. Мене що не ме е страх от моя шеф? Аз съм си шефа тук на камиона и си правя каквото си искам. Сега ако спрея тук ще искам да ям, да пия, никой нищо няма да ми каже. Абсолютно аз съм шефа на камиона. Аз. Той може да ми плаща, ама аз го карам тока. А, не гей така. А? Какво? Си имам приятели полицаи, дето много добре се познаваме,
и благодаря за това. Искам само така, като ме видят, здравейте, момчета. Нищо не искам. Нито искам някой да ме спира, да ме снима, да ме прави, защото аз съм снимка, че. А? Не. Карам. Аз си карам тирчето, взимам си пари. Нищо не ме боли кура. Правя си кефа. И това е. Ама сега да се чудят какво да ми правят буклуците, Васил Иванов, оне, търтия педарас от Перник и ония буклуци, да снимат, да ме снимат с това. Аз вече, тя замина в контейнера, смачкана е, изгорена е, скъсана е. Блузата, полицейската е скъсана. Просто не искам да се занимавам с глупости, обещах им, че това са педарасски истории. А, всеки може да си прави такива работи и да ходят на доклада. Ще ми фанят ти кура. И така, оправяме се, писаха там, какво писахме. И аз видях кой е педараса, много добре го видях, кой е по име. Аз ще му еба майка да стане. Той продължава да ми се качва по кура, ама няма да го бъде скоро. И оставаме да има нещо. Е? За това на полицаите ще ги паля същички да са живи и здрави. Много да внимават с мен. Много да внимават с мен. Ама много. Те знаят. Он де е смолен, ма спират, пак ме познават момчета, смеят се, бат дали. Той мен има ли някой да не ме знае? Такъв екземпляр като мен има. Здрасти, Вале. Кесижек само. Чули? Йот? Еки сафър кесижек само. Един път ти отряза акура, още един път трябва да ти го отрежи. Да, да е в калашника. А? Съм дартак. Дай да така, че горе да видиш ти какъв дядка си. Дай да така, че горе да ти се похилиме малко. Малко да се похилиме. Че тия хора са жадни за смях. А? Накарайте го тази карабина да се качи горе. Да натисне зеленото, че той чинки знае къде е това човече. Да идват.
сега ще го оправим. Чакам го втори път да пише карабина. Айде ваш майзер, къде отиде? Турски да знам. Да я съм турчин, ма ти не знаеш, я съм помак. Знаеш, вика турски. Тебе да не ти стана лошо, че знам турски. Ти да беше ми го написал на турски, пак ще я те разбирам. Аз съм християнски помак. Да знаеш, всичко знам. И как няма да знам, бе, едно време малко ли наебаха, като ходихме по Турция? Едно време, като се влизаш и сега вече ни наебат. Едно време, паспортен контрол, един с едно въженце, едно аби, е така, дига си една връзка барерата, паспортен контрол, минаваш, имаш една... една такава чиникия от сирене с грес и колегите минаваме, леко на намазваха така, малко парише на газа, ама и там ни даваха визовия контрол, влизаме, така бая пай години на появаха, сега вече ни найма, те им обръзнаме вече. Сега вече е нова мода, няма такива работи. Не стига, че и пари им даваме и наблякаха. Да. Давахме им пари, цигари. Сега вече е много време. Сега вече няма кой. Сега вече е лъщи са ме, обръзнаме. Но едно време така беше. Едно време визовия контрол, който искаше. Даже аз в седмицата два пъти влизах. О, Боже мили Господи! Два пъти влизах в седмицата. В седмицата, да може да... да да я лъщи с твой. Ha ha ha.
Ела виж TikTok какво стана. Гледай го тоя робор, бе, какво е то легенда? Погледни го тоя сърбин. Робор ли е, какво е това? Едва му се вижда огледалото, погледни го. Карай, мама, ти не е бе откачена, бе. Карай го тоя легенда! Карай го да еба неговата майка и буклука ти да еба, бе! Карай го, мама ти да еба, да ма караш тука да те изпреварам! Той гледай какъв огледало има като на курен! Форд! Той тоя Форд толкова говори! Какво би си го заклатил да еба майка ти да еба и на тебе? Има ни шумка ми се пропива ги. Какво да пържиш? Пържиш шаран ли? Вече и косата не ми спи. Седи ми като перука вече. Днеска е с този каскет, с тази каска, с тя очила бях като индиан. Ха-ха.
годишен? Никога. Втори път трябващик не става. Децата от TikTok-а бягаха от мен. Как ма видях. Леко, гледай как я спривалва. Само по мустаците ги познавам, че са германци. Турски германци, гледай. Защо от 6 лева е приготвена, като са приберам? Ще ви дам клип за администраторите специално. Кое са арестували, хич не знам. Не, ти какво пишеш за мене? Я да. Какво пишеш за мене, то слава ти? Къде е това? Къде си това, слава ти?
люшкали. Къде е люшкава? Ти къде си видял то камион да люшка? Ти откача? Той то камион да люшка. Успокоявай се! Сериала гледай тя, покажи.